Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна моите гости в студиото на След закуска, представители на Центъра за междуетнически диалог и толерантност Амалипе в Велико Търново, а повода е, че организацията ще отбележи с различни мероприятия в цялата област Международния ден на толерантността 16 ноември. Добро утро и добре дошли, радвам се, че приехте поканата ми. Добро и може ли с няколко думи да се представите на зрителите? Да, добро утро, много ни е приятно, че сме тук. Аз се казвам Деница Иванова. Работя в центъра Амалипе вече от 3 години, като преди това бях активен доброволец. Работя с младежи, с доброволци, координатор младежки дейности съм, но общо взето се занимавам с всичко, с което има нужда от центъра. Добро утро и от мен. Казвам се Атанас Танасов и съм образователен медиатор към центъра Амалипе с област Велико Търново и Горна Оряховица. И Горна Оряховица. Добре, по какъв начин ще отбележите този Международен ден на толерантността? Да, всъщност ние ще го отбележим в цялата страна, както всяка година правим, с редица кампании, но конкретно в област Велико Търново е всъщност на доста места, освен в града, за което ще ти разкажа малко повече след малко. Добре. Ще го отбележим с различни мероприятия в Стражица, Златарица, Павликени, Бяла черква, Батак, тъй като освен... В село Виноград. И в село Виноград. Предварителната информация почти обхваната така цялата. Да, защото област. На много тези места или имаме центрове за развитие на общността, или работим много активно с училищата, а те пък работят съвместно с центровете. Съответно, част от тези кампании днес, които ще направим, ще бъдат или в училището в съответния град или село, или в центъра на населеното място, като на някъде дори ще посетят държавните институции там. Доброволците, да, заедно. Да, читалища. Да, да, да. Като бюро на труда, дори такива, навсякъде ще обикаля доброволците, заедно с местния ни модератор, като ще приветстваме за толерантност днес и ще събираме послания и ще се надяваме всякъде да усмихваме хората. Точно така. Тук в Велико Търново. В Велико Търново. С какво точно мероприятие и кога, в колко часа могат да се включат? Дано е и времето така малко благосклонно, да, че зимата дойде. Да, стискай ни палци. Стискай ни палци. Много се надяваме да не вали днес, защото всъщност днес събитието ни ще бъде пред община Велико Търново в 12:30. Добре. Там ще бъдем с доброволците от Велико Търново, повече от които са студенти в Великотърновския университет. Да. Ще приканваме гражданите. Ще... Нарисували сме, какво направили сме цяла нощ. Нас, да, кой е правил дърво. Аз съм го да. Едно голямо дърво. Изработили сме листа, които ще подаряваме на всеки. Ще молим хората, които минава, да ни кажат какво за тях е толерантността и да напишат послание за това на едно от тези листа и да го закачат на нашето дърво. Да, като... се окичи с позитивни послания. Да, с позитивни това, послания, като да, накрая искаме да бъде много голямо, много пъстро, много шарено, каквито сме и ние, хората като цяло, което мисля, че днес е идеалният ден да си го припомним. И да, искаме да съберем много такива послания, както и да си говорим с гражданите за това какво е за тях, как те го разбират. Днес е деня на толерантността, но смятам, че трябва да сме такива през цялата година и всеки ден. И в забързаното ежедневие на хората нямат време да се замислят толкова за това. Така че да, чрез нещо малко и символично, всъщност ние искаме да припомним на хората, да ги накараме да се замислят. Да, що е толерантност, пък и наистина да уважаваме различието, да уважаваме мнението и изобщо всеки човек да се уважаваме хората помежду си. Позабравяхме го в това дигитално общество, в този Абсолютно. Агресивен век, бих нарекал така, на много заетост, много задачност и така. А в други общини на Велико Търновска област ще бъде ли отбелязан този ден? Да, както споменах вече в Стражица. Да, Стражица. Павликени, в Златарица. По какъв начин? В училищата. В училищата, може би, ще влезат медиаторите. Да, да. Там доброволците повечето са ученици, тъй като естествено, нали, там се работи с училищата. Няма както тук вече са студенти, нали? Първо са в училище, после идват при нас в Велико Търново. Така че там модераторите работят активно с учениците и с тях, с доброволците, с които работят. Първо кампаниите ще бъдат в училищата, след това ще преминат и през центровете на града или селото. Като на някои места първо има организирана беседа, което смятам, че е много важно в училищата, първо да се говори с децата за това,
Да им се обясни най-малкото от мънички, да знаят, що е то това толерантност. Абсолютно, защото агресията в училищата също за не е малка. Даже е все по-голям и сериозен проблем. Да. Така че на много от местата първо ще се раздават информационни материали, флаери, ще се говори, ще има и като дискусии. И след това вече с доброволците ще раздават различни послания и така. Ще се проведат дискусии и така, да. Предполагам, както и други години сте го правили. Колко голямо е това дърво? Ще се бере ли всичките послания? Няколко метър и 50 е. Колкото мен. Да, той е, да, почти колкото нас. Аз съм 1,70 метър, така че голямо. Да? Ще го събере. Да, мислим така по-мащабно. Искаме да е възможно най-голямо, възможно най-много листа, да съберем много послания и да привлечем много хора. Сблъсквали ли сте се, и към двамата е въпроса, с така нетолерантно поведение лично към вас? И по какъв повод е било? На улицата, в институции, къде? Ако, защото то едва ли има човек, който не се е сблъскал, но... Да, и в институции, и не само. А понякога хората не се замислят просто защото те са изнервени поради някаква друга причина. Аз съм убедена, че хората не са лоши сами по себе си. Разбира се, кой се е родил лош? Да, просто има определени ситуации, когато хората не се замислят как казват някаква дума просто на момента, защото са изнервени. И след това съжаляват и не осъзнават как отсрещната страна може да възприеме било то обида или по-грубо поведение. Mm-hmm. Отделно с нашата работа е нормално често да срещаме хора, които не разбират защо го правим, защо се занимаваме, примерно, с деца от ромски етност. Yeah. Наско може би може да каже повече за това, лично дали той има такъв опит. Така че, случвало ми се да срещна хора, които дори са нетолерантни към това, към работата ми, примерно. Да, и това да кажем, че толерантност означава незачитане на мнение, ако щете, защото понякога нашите мнения са различни от на усрещния човек, но той като не го зачита, това не е толерантност. Може да го уважава, да не го споделя, но смятам, че е така. Просто трябва да уважаваме мнението на другите. Разбира се, аз съм всичко това. По принцип, хората като цяло са забравили какво е самото значение на думата толерантност. И във всеки дневието си повече използват негативни, не само емоции, но и негативно така към хората. Негативно отношение към хората. И е малко трудно, когато се работи, примерно, с ромските етноси, защото в принцип хората в България са малко така нетолерантни към тях и както примерно и дори самите родители понякога не са толерантни към самите свои деца. Към своите деца? Да. Аз мисля, че родители на други деца, които са малко по-бели, да, са по-нетолерантни към дечицата в клас, които имат малко по-малко. Забелява съм и го доста често. Да. Има ли такова нещо? Поне такова аз съм наблюдал 2-3 пъти. Или? И как да се борим всъщност с тези предразсъдъци, или как да кажа, стереотипи? Борим се, като показваме добрите примери и като искаме да отбележа, аз поне лично, че не са изключения. Защото ти работиш не съм много по този въпрос. Да, защото когато ти може би си спомнеш Николай Бенчев е идвал. Точно така. И Васко Василев, мисля, и други Валери. И Валери, и много други хора, които всъщност са минали, са излезли от селото или малкото населено място, те са преборили стереотипите, те са се развили, завършили, учили, работят и така нататък. И е много разпространено мнението, че тези хора са просто изключения. Нали, да, що има един толкова хора изброихме? Да, Процент. Но ако на улицата срещнеш и питаш някой, кажеш, нали, и го попиташ колко такива познаваш, или кажеш, ето виж това момче, примерно се е развил. Така че да, искаме да накараме хората да мислят, като им показваме наистина примерите, които не са изключения. Има все повече такива хора. Много аз защото работя с младежи в гимназиална степен, мога да ти кажа, че повечето от тях искат да продължат и да учат висше образование, стига да имат тази финансова възможност. И тоест образованието е единия, даже основен. Образованието е ключът. Факт. Образованието е ключът и всички други хора ги прекарвам просто да бъдат по-отворени към различните от тях, дори не говоря само за етноси, а като цяло за всички групи, които се определят като по-различни. Разбира се, има хора с увреждане, има хора с по-нисък ръст, с по-висок ръст, с друга коса, цвят на косата и така нататък. Да. Така че, ти ставал ли си обект на такава нетолерантност или пък тип дискриминация?
Да, имало е имало доста ли е такъв такива случаи, да, доста в ученическите ми години. Имах период, в който бях ученик, нали, като по-малък в едно училище, където почти всичките ми ученици бяха различни, нали, като етност мое. И имаше едно такова пренебрежение и на така голяма дискриминация относно мене. В смисъл винаги... Как се справиш с това? Еми, как се справих? Като малък винаги се изолирах в една страна и стоях, понеже другите винаги се подиграваха. Но в годините това се опитах да го преодолея и до сега успявам да се да преодолея абсолютно всякакъв дискриминация. Ето, дескъв образователен експерт в организация неправителство. И точно заради това е едната причина да работя, за да мога да помогна и на много останали, нали, деца и така. Какво лично вие ще кажете днес на хората? Какво е вашето послание към тези, които ще посетят тези мероприятия? Аз предполагам, че вие ще се включите в някои от тях. Даже ще бъдете там. Да, там сме, както винаги, да. Моето послание към хората е днес и не само днес, наистина просто да сме отворени към другите хора. Да не поставяме хората в рамки и да не ги етикетизираме. Че това, един е такъв, друг е различен. Има толкова много хубави и хора, които могат толкова много да те заредят и да ти помогнат да се развиеш, ако просто им дадеш шанс да ги опознаеш. Точно така. Така че приканвам всички да сме по-добри и по-толерантни, не само днес, и наистина да просто да бъдем един към друг по-широко скроени. Твоето послание? Моето послание към всички хора е на първо число, нали, всички сме хора и трябва да бъдем такива. И другото, което е, много би било добре да се уважаваме един към друг, независимо от цялата етност, вероисповедание или каквото да било, но провремени сме хора и трябва да се уважаваме като такива. Добре. Какво още можем да кажем? Какви предстоящи събития до края на годината има в центъра или не е темата към вас? Ако знаеш някое, нека просто да поканим зрители да ги съобщим. Да, до края на годината всъщност няма много, защото все пак има само още около месец. Да, предстоят коледните празници, но това, което правим всяка година съвместно с други неправителства и не само неправителствени всъщност организации, младежки организации в града, за което много се радвам, че работим съвместно, е 1 декември, световния ден с борба с вируса HIV-СПИН, който също тази година също ще отбележим с кампания и отново ще работим заедно с Община Велико Търново, Градски ученически парламент, РЕЗИ. Да. Винаги работим заедно с тези организации, Младежки дом също ни подкрепя. Така че следващото място, което ще можеш да ни видиш, на 30 декември ще го проведем. Мисля, че пак ще бъде пред общината, но повече подробности. 30 ноември. На 30 ноември, тъй като 1 декември се пада. Да, но тъй като е почивен ден, ще бъде на 30 декември. Ще можем обаче повече информация да ти дадем другата седмица. Окей. Благодаря ви за това участие. Много успешен ден. Дано времето е с нас и да се осъществят всички тези мероприятия, които са предвидени в цялата област Велико Търново. Много благодаря. Уважаеми зрители, продължаваме след една